Ето какъв комплект избра една майка за своята дъщеря, но има един детайл, който променя всичко. След консултация се спряхме на висококачествен рамфорс от 100% памук, който е здрав, надежден и издръжлив във времето, точно като майчината подкрепа. А по нейно изрично желание избрахме долния чешав да бъде в едноцветен, нежен розов цвят, който да подхожда на основния десен, а целият комплект съобразихме да бъде в тон с цвета и обзавеждането на детската стая. Разбира се, всяка отделна част ушиваме с изключително внимание, за да сме сигурни, че крайният резултат ще надхвърли очакванията й. Защото знаем, че това не е само подарък за легло, а това е начина на една майка да направи празника на своето дете незабравим и да му подари най-топлата прегръдка, дори когато спи. А след като целият комплект е изцяло готов, остава само да го сгънем и опаковаме прилежно и да го предадем, за да се превърне в началото на един нов спомен. А ти реши ли какво ще подариш на своето дете?